Добро утро, прекрасни хора! Днес моят ден започна по един възхитителен начин с нашата вълшебна медитация за изобилието. Разбира се, кратката версия слушам сутрин, а медитацията е един вид пътуване. И това вдъхнови началото на моя ден и вдъхнови и мен да вдъхновя и твоя ден. Сега си представи живота ти като една красива градина. Целият ти живот като една магическа градина, която има много плодородна почва и в която слънцето винаги грее. В тази градина има абсолютно всички условия, за да създаваш и да сътворяваш и да градинарстваш и да отглеждаш най-прекрасни видове, точно по твой вкус. Всяко семе, което поставяш в твоята градина, е мисъл, която си оформил в главата си. Всяка мисъл създава семе. Когато посееш семето в твоята градина, ти или изобщо не го поливаш, защото не мислиш за него, или започваш от време на време или много често да поливаш това семе с твоите мисли, с начина по който мислиш за него. Едни семена израстват от много красиви и вдъхновяващи и цветни мисли. Други семена пък посаждаш от не толкова красиви мисли и от тях по-скоро поникват плевели, отколкото красиви цветя. Но това е твоята градина. Ти си градинаря в нея. Ти си човека, който избира точно какви семенца да положи в почвата. Защото, както казах, почвата в твоята градина е изключително плодородна. Слънцето винаги грее там и всичко, което посееш, т.е. всяка мисъл, която мине през ума ти, има силата да поникне и от нея да израсне съответното това, което си посял. В твоята градина е невъзможно да посееш череша, а да очакваш да поникне например, кайсия. Онова, което посееш, т.е. онова, което е твоята мисъл, създава семето. Онова, което е семето, естеството на семето, показва какво точно е цветето, което ще порасне или въобще растението, което ще порасне. Твоята градина е много цветна. В нея има и много красиви уханни цветя. В нея понякога се появяват и плевели. Но въпросът е как поливаш твоите семена и твоите цветя. Защото всяка нова мисъл, която отправиш в посока на мисълта семе, е всъщност като поливащата животворна вода, с която ти окъпваш твоите растения и ги насърчаваш да продължават да растат. Всяка мисъл, която минава през ума ти, е семе. Колкото повече повтаряш някаква мисъл, независимо в кой сегмент е тя, дали е в нискочастотната или в високочастотната вибрация, всеки път, когато мислиш за тази мисъл, ти я поливаш. Когато мислиш с тази мисъл за любов, ти поливаш твоето семе, така че от него да израсте едно наистина красиво цвете, на което ти ще се наслаждаваш в последствие. Когато мислиш и мислиш и мислиш за семенцата, които не харесваш, за неща, които не харесваш, за неща, които те притесняват, толкова повече ти поливаш онези другите плевелчета. За щастие, това е твоята градина. Ти си градинаря. От теб зависи как точно ще се грижиш за нея. И ако посяваш понякога, защото разбира се, че посяваме всички понякога семенца на плевелчета, когато обаче посяваш понякога тези семенца, по-скоро насочи вниманието си след това към това да оформяш в съзнанието си и да посяваш красиви семена. Защото в твоята градина, отговорен за това, което расте в нея, си самия ти. Това е плашещото в един момент, но това всъщност е и прекрасното, защото от теб зависи точно как ще са подредени нещата в твоята градина, точно какви цветя има в твоята градина и нещо много важно. Това е градината на твоя
живот. Това е градината на твоя живот. И ти там имаш правото да посяваш цветята и нещата, които ти харесват на теб. Това е градината, в която посяваш твоите семена, твоите мисли. И не е нужно да даваш обяснения, защо точно си избрал тази роза, защо точно си избрал онзи вид момина сълза. Защото в тази градина ти насаждаш, поливаш и отглеждаш нещата, които харесваш ти. И никой друг не е отговорен за твоята градина, но и ти не си отговорен за градината на другите. Ти можеш да им помагаш, можеш да им подаваш семенца, можеш да им разказваш как точно ги поливаш, но всеки един от нас е отговорен за своята прекрасна градина. И всъщност, замисли се, ако всеки един от нас започне да се грижи за своята градина, ако всеки един от нас започне да полива своята градина, ако всеки един от нас го е грижа какво има в неговата градина, ако всеки се погрижи неговата градина да цъфти, ние ще създаваме един свят, в който има множество прекрасни цъфнали градини и множество удовлетворени градинари. Всеки има отговорността да се грижи за своята градина. Ако има нещо в тази градина, което не ти харесва, ти си човека. Ти си човека, който може да се погрижиш, да отстраниш някое плевелче, да преподредиш по някакъв начин начина, по който си подредил нещата, да засееш още по-ароматни мисли и семена, защото тези мисли красиви семена ще създават красиви цветя и красиви неща, които ще поникнат в твоята градина. Грижи се за твоята градинка и ако ти минаваш през твоя ден с осъзнаването, че всеки един твой ден е като една градина и всяка мисъл, която минава през ума ти, създава семе, което ти посяваш в тази плодородна и изобилна почва на твоята градина. Тогава ще си даваш сметка, че всяко цвете, което пониква там и на което имаш възможността след това да се насладиш, е цветето, което точно си искал да бъде на това място, в твоята градина в този момент. И да, в една градина понякога се появяват и плевелчета. Понякога е нужно да положим малко повече труд, малко повече работа, за да отмахнем тези плевелчета, да ги отстраним и отново да приведем в ред нашата градина. Не е въпроса да нямаш плевелчета в твоята градина. Въпросът е все повече да стават цветята и все по-малко плевелчетата. Все повече да се интересуваш какво се случва в твоята градина и все по-малко в другите градини, освен ако не те помолят да им помогнеш с някое семе. Всеки се грижи за своята градина и ако искаш нещо да порасне в твоята градина, ако искаш да се насладиш на някакъв определен вид цвете, ухание, цвят, тогава просто го посади там с твоите мисли, поливай го с приятното чувство, с приятното усещане, мисли по-често за това семе, с радост, с наслада и наблюдавай как твоята градина все повече и все повече ще започне да цъфти. Защото живота е като една градина. Защото тази метафора по много красив начин описва живота. И защото тази градина я създаваш самия ти. Това е твоята градина. Това е мястото, където после ще релаксираш. Това е мястото, където после ще се наслаждаваш на живота. Това е мястото, където после ще слушаш птичките. Това е мястото, с което след това ще споделиш с твоите близки хора и ще ги заведеш там да поемат глътка, красота. Живота ти е точно като тази градина. Създавай я с любов, оформя я с любов, грижи се за нея всеки ден по-малко, защото красива мисъл създава красиво семе, а от красивото семе няма никакъв друг избор, освен да поникнат най-красивите и прекрасни цветя. Желая ти красив ден, желая ти
още днес твоята градина да започне да става все по-възхитителна. Наслаждавай се на всеки миг, през който ще преминаваш през днешния ден и не забравяй, че всяка мисъл, която сложиш в ума ти, е семето, което ще посееш в твоята градина и от което след това ще изникне красивото цвете или плод. Вълшебен и прекрасен ден, напомням ти нещо възхитително, че животът е прекрасен и че твоята градина има възможността да бъде най-вълшебното място на света, най-вълшебното място, което ще създадеш специално за самия теб. Вълшебен и прекрасен ден! До скоро!